как може да си направите интро. Избирате си някакъв фон, като този. Слагате го тук и го местите до тук. Сега натискате да може да напишем текста, махате го, отивате на балончето и ето тук пишете текста, примерно бъда така и може да се го наклоняте и после може така да сложим. Добре, сега трябва да добавим музиката, да видим как така става. Накрая, вече като свърша, вижте сега как може да свършва. Ето така. И тук. Да, не трябва да променим цвета. Жълто може. Бъда. Зон. И ето. Сега накрая би трябвало да остане само името Бъгазуни. Ето, да. Малко ще го намаля. Така. Сега може да изберете някоя песен. Примерно, ето. Примерно казвам, не става много добре. Все пак. И сега трябва да го чуем. Сега натискате тук и трябва да го отрежем. И ето как се прави. Да, но да не забравяме да сложиме как ли да започва. Значи така може да свършва. Така може да започва. И ето. Да, тук може да намалите така. И както виждате, така се прави. И после може да си го сейфнете тук. Да, също може да направите нов надпис. Натискате тук. Токи път, демек ще продължи. Да, но на този текст може Бъгазун, ще го заменим, ще го наклоним, ще го стигнем, ще го наклоним. Може да напишете на този текст
бързо до край се. Така. Малко повече направихме. Нищо. Така. Да давате Enter. И пишете Z. И ето как се получава. Да, но тук може като се показва така да го направите. Ами... И така да така да започва и да свършва така. И ето. И да, това беше от мен. Дано да съм ви показал, да съм ви научил нещо и довиждане.